Бизнесът с вендинг машините. Нали ви казах, че ще взимам вендинг машини и ще ги поставям на различни места. Каква ми е идеята обаче? Наемам помещение на много централно място. Даже съм намерил такова помещение. Във вторник подписвам договора. Говорим наистина на изключително централно място. Пирки на градски транспорт до метростанция, до хранителни стоки, верига голяма, между банки, аптека. Изключително централно място, фул хора, но нека подпишат договора и ще ви го покажа. Така че това ми е идеята. Наемам помещение на много централно място и слагам вътре няколко автомата. За кафе и за пакетирани стоки. Ако всичко се развие добре, ще направя и на различни локации в София такива помещения. Звънях на агенцията по храните, това, което разбрах. Първо четене, всяка една машина трябва да се пусне заявление по тях и да бъде регистрирана, както ви трябва и система за самоконтрол. Но лека по лека. Нека първо, дай Боже, да няма помещението във вторник и стъпка по стъпка ще ви показвам как се случват нещата. Даже съм измислил име на веригата, ще се казва Coffee Shop. Такива помещения, ако видите, знаете, ще бъде мое, но това ми е идеята в бъдеще. Започваме първо от едно помещение, което е на топ място. Ако там не върви, вече не знам.